Това е 8-годишният Георги Николов от Стара Загора. На 6 януари той стана най-малкия и подякон. Ритуалът подстригване беше изпълнен от старозагорския митрополит Киприан по време на богоявленската служба в катедралния храм Свети Николай. Благословен е Господ! Ето Божият раб Георги стана четец и певец на Българската православна църква в името на Отца и Сина и Светия Дух. Второкласникът от 6 основно училище Свети Никола споделя, че започва да ходи на църква и да помага на владиката от момента, в който го е видял да дирижира концерт. Много ми харесва митрополит Киприан, когато дирижира. Много хубава музика прави. Георги много харесва иконите и с радост помага на владиката. Излизам там, държа свещите отзад за стамяна. Родителите на най-малкия подиакон са икономисти и нямат близки и познати свещенослужители, но поощряват силната връзка на сина им с църквата. Смятам, че даваме добър пример. Смятам, че така трябва да постъпва всеки един родител. Мисля, че посоката е правилна, която сме възприели. Като порасне, Георги иска да стане преподавател по английски език, но ще продължи да ходи на църква и да помага. Всеки път, когато прекрачи прага й, запалва свещ и отправя своята молитва. Моля се за много здраве, за много живот и най-вече за много подарък.